един млад доктор са, поема първо раждане, минава сега цялото раждане, всичко точно, и такъв се обръща към професора, нетърпелив да го пита: абе, професоре, как се справих, добре ли беше? А професора такъв се усмихнава и му вика: абе, за пръв път никак не е зле, ама запомни, трябва да шляпнеш детето под опето, а не майката. Говорят си са трима ловджии, на кой кучето му е най-умно. Единия вика: бе, моето куче е най-умно. И ти е що, бе? Защото вчера отивам на лов, гледам, взел съм пушката, заврил съм патроните. Давах на кучето да подуши пушката, отиде до нас и ми донесе патроните. Вика втория: ах, това нищо не е, бе. Вчера отивам аз на лов, гледам, заврил съм пушката, взел съм патроните. Давах му да подуши патроните, отиде до нас и ми донесе пушката. Третия казал: това не е нищо, моето куче е най-умно. И ние казали: да, бе, що? Он ми вика: как що, бе? Вчера отиваме на плаж, жената си забрила банския. Дадох на кучето да й подуши газа, по едно време го гледам, влачи съседа пешо за топките. Един тигър са, седи си пред тех, пуши си вумчето и по едно време съседа минава, такъв му вика: е, комши, какво става, бе, как си? Оля вика: как да съм, вика, нещо кръста тука ме наболва, ама иначе всичко добре. А жена ти как е? Как да е, вкъщи готви ми манджикът разпрана, с кейквошки МБ съм отправил. А синът ти как е, бе, замина ли за чужбина? Абе нещо, я да бе, с документите има, тука скоро ще заминава. Е добре, бе, дъщеря ти се омъжва ли за онова момче? Па сигурно се омъжват, бе, са младите като се искат да се зиват, какво да ти кажем? И то са наши такъв го погледнава и казава: бе, добре, бе, те попитам на 100 лева, дали мога ми дадеш назаем? Па това го погледнава и му казава: ти моля да ме цунеш по гърба? Добре, бе, що по гърба, бе, нещо не схващам. Иван, защото и ти така ме почна отдалече. Отишъл са един нашенец, един тигър на почивка в Турция и са отишли нещо на пазарче и разглежда и по едно време видел едни чехли. И на тех отгоре пишело: чехли за мерак. И са такъв отишъл при продавача и му вика: какви са тия чехли за мерак, бе? И той вика: гледай са, като ги обуваш тия чехли и направо си готов да клецаш жените, ама на стабилка. И той нашия са вземал да ги пробва, обаче като ги обул и изведнъж като подгонил са продавача, и он я търчи и вика: бегай, бе, сус! Он я вика: какво стана, бе? Как, какво стана, бе? Не виж, си ги обул обратно, бе! Един тигър са си търсил нова секретарка за офисчето и минало интервю, харесал една, всичко точно. Влиза първия ден, отваря вратата, гледа прозореца широко отворен. Кой отвори прозореца, бе? Та ви казва, да влезе чист въздух. Бе, ти луда ли си, бе? Аз съм усмак, бе, ти наш какво му остане, ако настина, бе? И та са се нервирала, ама си замълчала. Втори ден, отваря нашия офиса, гледа цветя на бюрото. Кви са тия цветя, бе? Кой ги остави? Абе, аз, бе, да мирише на хубаво едно друго, все пак. Абе, ти луда ли си, бе? Аз съм усмак, знаеш какво става, бе, алергия, едно друго, мога да се трупя съм тука, бе. И минало се днеска, тази замълчава, отваря то на третия ден офиса, гледа тази седнала на бюрото, разкрачена, и го чака, и той вика: какво правиш, бе? И тази казала: как, какво правим, бе? Влизай вътре, те износим още един месец, ще ми писа от тебе, бе. Отишла са пена да краде чушки от една градина и първо време пешо като я набарал и викал: са какво правиме? Или трета измандра съм, или да те отрепам. И ора казал: е, па по-хубо да ме измандръсаш, отколко да ме отрепаш. И са пешо я подкарал, направо и обърнал хастара. И свършили работа и са нашия тръгнал да се облича такъв, и тази пена му казала: е, добре, бе, с чушките какво ще правиме? Он е казал: какво искаш, тази градина и без това не е моя. Заболекар и гинеколог са приятели, решили да си разменят професиите за един ден и са заболекара на други ден отива на работа, идва му първата пациентка и са нашия такъв се навел по навик надолу и казал: кажете, а па тая наш, че си стиснала такава краката, и казала: докторе, моля ти се, не я учи да говори, че ще вземе да кае всичко на мъжа ми, бе. Седели си са, българин, американеца и турчина, и почнали да спорят на кой дедо му бил най-висок. И са пръв почнал турчина: е, момчета, дедо ми е бил толкова висок, че баба ми, за да го целуне, е взимала стълба и се е качвала по нея. Американеца казал: това нищо не е, бе. Моя дедо толкова висок е бил, че като си протегне ръцете в небето и до лактите са му влизали в облаците. Па българина го гледал така и му казал: добре, бе,
Като са му влизали ръцете в облаците, напипвал ли е нещо меко? И той вика, е много ясно, да. А, е, това са били на дедо ми топките. Срещат се сега двама тигри, един я вика на другия, бе, какво става, бе, брат? Той вика, бадя ти разправя вчера, какво стана? Запознах се тук тия дни с едно момиче и сега вчера отиваме на първа среща и седнахме на ресторанче такова и сега аз викам келнера и той седи до нас и аз си поглеждам тази девойка и викам, бе, какво ще пиеш, бе? И тя една така скромна ми вика, бе, нищо, каквото и ти, не се притеснявай. И аз сега така се надъхах и викам на келнера, бе, дай тогава две водки и два сока натурални. И тази сега така грейна усмихна се, погледна го и му вика, бе, тогава и на мене две водки и два натурални сока. И едно бързо включване от нашите тигри Стронгфуд от Ямбул с един вид много як. Са една жена седи с любовника вкъщи, обаче първо време чува, че мъжът се прибира и са какво да правят? Извадила брашно вода, намазала го целия любовника, стегнала такъв и му вика, ще седиш и се правиш на статуя. И влиза са мъжът такъв вътре и вика, какво е това, бе? И та са казала, бе, гинка от втория етаж има такава статуя, са е много модерно. И си легнали вечерта, всичко точно, обаче мъжът по едно време в 3 часа станал такъв, отишъл, намазал две филии, една чаша вода и носи на то от статуята и му вика, приятел, вземи пи и хапни, че мене горе при гинка седек 2 дена, нямаше кой една чаша вода, ами донесе, бе. Едно бързо включване. Седя си аз така вкъщи и жената се прибира от работа и ме гледа, че гледам сватбата на обратно и ми вика, какво правиш, бе? Що гледаш сватбата отзад напред? И аз такъв и викаме, как що, бе? Гледай, какво става? Певицата ми връща парите, аз те връщам на майката и баща ти. Прибира се са един митничар по-рано от работа, такъв влиза в тех, гледа жена му гола, седи така притеснена на леглото. Той нашия погледнал и казал, тук има любовник, казвай къде е. И она, абе, няма никой, бе. Казвай къде е, бе. Абе, няма никой, бе. И той нашия се нервирал, извадил пистолета и почнал да обикаля. Отишил сега първо в банята, отваря, няма никой. Отива в кухнята, отваря, няма никой. Отива в спалнята, отваря гардероба, отвътре една ръка му подава 200 кинта. Оня се оглежда, прибира парите и вика, и тука няма никой. Седи си са Иванчев част такъв, даскалката преподава и по-ново време изпуснала тебешира, навела се и то нашия са не издържал такъв и казал, бе, госпожо, видеха ви сегащите. Веднага навънка изгонила го тая наказан, на другия ден Иванчо пак идва в час, пак тая си преподава, обаче по-ново време пак изпуснала тебешира. Навела се така и тоя нашия направо станал, събрал си багажа и тръгнал към вратата и там му вика, къде тръгна, бе? Оня вика, леле госпожа, ако ви кажем тоя път какво видех, ще ме изгоните направо за цел месец. Отишъл са един при дедо Поп и му казал, бе, дедо Попе, котката ми умре, айде да я опееш. Оня му казал, а не, чадо, не става тази работа. Тук е само за хора. Е, ходи там в частната църква, там за пари всичко ще направят. И то наши го питава, добре, бе, дедо Попе, според тебе 1000 лева ще ми стигнат ли? Па Попа го погледнал и му казал, бе, моето момче, ти що не казваш, че котенцето е кръстено, бе? Дай го тук, дай го. Една зимна вечерца, една мутра си седи така на ресторант и по едно време вика келнера и му вика, бе, нама ли тоя климатик, бе, умрех от жега. И яде си, пие си, по едно време пак вика келнер и вика, аре бе, заси ли го малко тоя климатик, че умрех от студ, бе. След малко пак го вика по едно време, вика, аре бе, нама ли го тоя климатик, че умрех от жега, бе. Тоя нашия пак обикаля по отдел, пак го вика мутрата, аре бе, вика, заси ли го тоя климатик, че направо умрех от студ, бе. И сега един човек на съседната маса направо не издържал и викнал келнер и му вика, добре, бе. Как го търпиш тоя, бе? А келнерът така вика, се ми е тая, вика, ние климатик не е, бе. Едно семейство са, легнали си такива вечерта и мъжът са почнал такъв да ръчка жената и викал, бебче, аре, бе, аре, нещо се мандръсаме, бе. Абе, престани, ти луд ли си, бе, детето мога да не е заспало. Абе, заспало е 100%, бе, ти луда ли си, бе. Абе, не е заспал сигурно, не ще стане беля. Абе, кам ти, че е заспал, бе, е, гледай са. Мите, абе, беги донеси на тати една чаша вода. И сега последва мълчание, никой не мърда, няма нищо. И почнало едно диво ломбаре, няма жестоко, тия направо се разцепили двамата. И по едно време вече спрели такива, почиват си, въздишат тежко.
и сега от тъмницата се чува само един глас. Тате, колко още часа да висим с тази вода тука, бе? Отишъл са един старец в аптеката и такъв вика на аптекаря: абе, здрасти, с бабата правиме 50 години от сватбата и сега чух, че имало такива хапчета мъжка сила, нали, да изкараме по-хубаво вечерта. И сега тоя аптекаря извадил и му дал едно хапче. И то нашия старец се го погледал и му казал: добре бе, за бабата няма ли някакво хапче? И то нашия извадил още едно хапче, оставил го и му казал: гледай са, синьото хапче е за тебе, розовото за бабата. Он е казал: няма яда бе, тръгнал си са нашия старец. Вечерта почнали да празнуват, обаче объркали хапчетата. Събуждат се сутринта, бабата почнала да вика: какво направи ти, бе? Не знам какви са тия хапчета, къде зе, ама цела вечер като ми се отдърви единия крак, няма спане. А то Раши е казал: мани, твоето нищо не е, на мене направо ми се отвори раната от войната. Седат си са вечерта едно семейство, гледат си телевизия, сериалчета, пушат си вумче, мъжът си сипал ракия, бе, всичко как си трябва. И по-на време се звъни на вратата, жената отишла и гледа косио съседа. А нашият такъв и прошепнал тихо: ако си покажеш боските, ще дам 100 кинта. И та нашия са се огледала, отворила халата, показала му боските, он е бутнал 100 кинта и затворил вратата. И та са седа до нашия и се прави на ударена. Он я вика: какво стана, бе? Кой дойде? А, съседката Мими нещо, сол и трябваше. А, вика, що аз помислих, че косио е дошъл, че имаше да ми дава 100 кинта. Къпат се са Иванчо и майка му във ваната и са Иванчо по едно време погледнал там отдолу, че има нещо и казал: бе, мамо, това под водата с космите отдолу, какво е, бе? И тази наша са се сдухава. И какво да му каже? И казал: абе, гъба за миене, моето момче. Па той Иванчо е гледал такъв и казал: бе, наш какво? Тя идете гледачка, ти има така гъба, оня ден я видех как миеше на тате лицето. И едно тематично включване по случай празника. Са кмета на едно село събрал всичките селяни в читалището и им казал: бе, хора, гледайте са, тук по една програма на общината ни задължават всеки от вас да вземе по един бежанец вкъщи за празниците. И са всички почнали да се оглеждат, па бай Киро погледнал такъв кмета и му казал: бе, кмете, наш кво? Абе, аз ще трябва да питам жената, защото ние по принцип за Велик ден взимаме агне и... В час по зоология са, учителя такъв дига Иванчо и му вика: бе, Иванчо, по тия яйца моли да разбереш са каква точно птица е това. Он е казал: не мога. Добре, а по тия яйца? Абе, не знам. Е, по тия яйца? Абе, де да знам, бе. И учителя такъв се нервирал и казал: бе, ей, каква ти е фамилията на тебе, бе? Па Иванчо се фанал за дюкяна и му казал: ел да пипнеш яйцата и ще разбереш. Е, как хубаво си хапна са една мусакичка, че да видим какво дават по телевизията. Сериозен ли си за лечение на гъбичната инфекция? Най-лесно е да хванеш гъбички и най-трудно... Мама ви! Чаша, късна вечер, една женичка ражда са и страшни болки направо, нема издържане. И по-на време се явил такъв ангел-пазител и казал: гледай са, за да не се мъчиш, ще отнема половината ти болка и ще я прата на бащата на детето. И Орада Павала цял вечер свършила работа, родило се детето, на сутринта звъни на мъжа си и му вика: скъпи, как спа? Он я вика: мани ужас, и тя: що бе? Абе, бегай бе, съседа, как ревеш от болка цял вечер?